съдебната втора част, очаквахте я. Така, щях да кажа просто, че съм разочарована, защото предния ден тя, когато дойде с кучето си, тя каза, че аз си казах, няма ли да го разходиш това куче, защото не исках да стои при нас. Тя държеше студено от много време и не исках да е при нас и казах, ти това куче няма ли да го разхождаш, не само да седи на пейката до нас, защото нали, не искаме да е до нас. Мисля, че много добре го намекнахме и тя каза, и аз казах, не спира да лае. И те каза, и нали, казах, че не спира да лае. Ама обаче само да допълна нещо, кучето се дърпаше, а тя беше седнала буквално на пейката, кучето се дърпаше и искаше, нали, разходка, защото от тях до парка няма и километър. Сега извинява, и това куче е в тях. Аз съм ходила от тях 2 пъти и това куче винаги е завързано. Тя дори не ми дава да го галя, а в парка ми вика, аз давам, просто майка ми не дава и защото си мисли да не охапи някой. Да, и съответно аз си казах, няма ли да го разхожа, защото да лае. Тя каза, ма то не лае заради това. Честно ли? Ма то... Всичко се чува! И тя ми каза, ма то не лае заради това. И аз си казах, така ли? Тя вика, ами има заседнала кост между гърлото. Всички знаем колко опасно е това за кучетата. Искаш да ми кажеш, че има заседнала кост и до сега не си го закарала на лекар. Можеш да си купиш само тези. Има и колички тук. Ей, това чудо не. И съответно, нали, извинявайте малко там. Продължаваме, защото тук е един нахален дойде. Един нахален господин в обедната ни почивка реши да дойде. И съответно, нали... В обедна почивка сме. Извинявай. Гледай сега. Гледай, зайка. Тя между другото каза, че нали, кучето лае по този начин. Видя ли как скочи? Защото нали, тя сама разбрала, заедно с помощ от родителите си, че имала кост между гърлото. Да, ей тук. Всички знаем колко опасно е това за кучетата и до сега не го е завела на лекар. Как го е разбрала? И в крайна сметка и вика, може да прави така от някое зъбче. И аз си казах, в крайна сметка, как така не сте го завели на лекар до сега и как разбра, че е така, как не сте го завели на лекар. И тя вика, нямаме възможност, при първа възможност ще го заведем. Извинява, и много майката цял ден си е вкъщи. Ще ме извиняваш, обаче кучето ти има заседнала кост и ти не го караш на лекар, може защото и нямаш да е възможност. зъбче, което го дразни. Да, в принцип може. И в крайна сметка съм почти на 99% сигурна, че кучето лае за разходка.